Аз съм дошла при вас, за да ви разкажа малко повече за нас пчеличките и за меда. Но преди това искам да ви представя моят брат, Търтеят, който се казва Глоб. Здравейте! С открит урок за пчелите и меда децата от детска градина братя Грим посрещнаха гости от чужбина. Симеон и Ива от малки знаят колко е важно да ядем мед. Пчеличките правят мед, който вземат от цветята. Когато съм болен, пия чай с мед, защото съм болен. Срещата е по проект "Ние учим, действаме и променяме", който е по програма Еразъм Плюс. Сред основните цели на проекта е децата да се научат да пазят природата и да проявяват интерес към екологията. Ние трябва да им покажем добри практики, свързани с екологичното възпитание на децата. От една страна, как учат, как действат и как всъщност могат да променят света. Това е идеята на целия проект. На посещение в детската градина дойдоха учители и възпитатели от Португалия, Гърция и Румъния. Много сме щастливи да бъдем тук. Това е прекрасно място, прекрасна градина. Тук сме за да обменим добри практики, да учим за природата и заедно да променим света с децата. Имате страхотен град, страхотна градина и сте страхотни хора. Дейностите по проекта ще продължат и утре, когато родители, деца и учители ще правят инсталации от отпадъчни материали.